Здравейте с още от деня. Върви ли се към финалното политическо пренареждане или то ще се отложи за по-подходящ момент? ГЕРБ започна да мисли за пренареждането на сглобката. ДПС за това кой ще управлява партията. Най-активно върви пренареждането в общинските съвети. За тези процеси говорим днес с политическите анализатори Даниел Смилов и Георги Харизанов. За това какви са големите въпроси в сектора на сигурността и отбраната, тук ще е бившият военен министър Красимир Каракачанов от ВМРО. Но преди всичко започваме с въпроса. Защо подаде оставка председателят на ДПС Мустафа Карадая? Въпросът е към журналиста Илхан Андай, който е на пряката ни линия. Здравейте, господин Андай. Здравейте. Защо се стигна до тази оставка? Какво стои по-надълбоко в процесите, които са в ДПС? По-образно казано, ДПС заменя декларациите и скандиранията и облича работни облекла с многообещаващото послание. Ние започваме да градим. И кой... Това следва да звучи събуждащо и за свои, и за другите. Своите да са наясно, че вече ще се работи много в името на избирателя, а потенциалните партньори и дори резервираните да са наясно, че ДПС вдига летвата и ще бъде със самочувствието, че властта й се полага заради това, което прави, заради новата визия на национално отговорна либерална партия. Мустафа Карадайъ започна отлично като нов председател, дори след първите 4 години, когато се появиха лагери вътре в ДПС в очакване на нова конференция, за да сменят Карадайъ, Доган на една от онези новогодишни вечери, които даваше в Сарая, и му обясни, че Карадайъ е находка, открития и следва да му се помага за развитието и че би било опита да бъде съборен, да се тръгне с колело към луната. Лови последваха едни тежки години, тестовете за Карадайъ бяха много, много избори се проведоха, не можеше да постигне онази норма, която Доган я спускаше като кота, която при преодоляване ще отвори пътя на ДПС към властта. В последната година той направо се огъна под тежестта ДПС и в такъв момент или допингираш състезателя, или го изтегляш. Господин Андай, ако Мустафа Карадайъ е символа на лозунга, както вие казахте, кой стои зад емблемата работа сега? Ахмед Доган и Делян Пеевски несъмнено ще бъдат двигателите на ДПС, както до националната конференция, така и след това. Кой трябва да поеме председателското място? Делян Пеевски или трябва да бъде човека, който да оглави ДПС? Това е малко по-сложно. Необходим е един много внимателен анализ, изхождайки от това, че все още партията се възприема твърде голяма част от обществото като етническа. В същото време в тези етнически райони хората живеят много зле и партията, за която гласуват, която дълго време беше в опозиция, излиза на поход за влизане във властта и очакванията на тези хора са огромни относно това да подобрят начина им на живот, да облагородят населените им места. Така че в традиционните депесарски райони по-скоро са склонни на компромис да видят етнически българи начело на една партия. А освен това, Доган го е казвал и преди години, че ДПС си е изпълнило основната цел защита правата на малцинствата и следва да премине в друга орбита, да потърси други перспективи. Самия той говорише за трансформация на ДПС в либерална партия, съобразно
новия дневен ред на Европа и на света, това е възможно да стане. Но ви казвам, нужен е много внимателен анализ, дали Делян Пеевски еднолично може да стане председател или може да се прибегне към този, да изпробвам вече формат с съпредседателите. Тогава Делян Пеевски много удачно би управлявал заедно с съпредседател като Филис Хюсменова или Илхан Кючук. Възможен е и варианта, сегашния вариант Доган да си остане председател оперативен, но основният играч, ключовата роля да изиграва на терен отново Делян Пеевски, но това е по-малко вероятния вариант. Смятате ли, че при тази промяна, смятате ли, че при тази промяна на върха на ДПС ще се промени и начина, по който ДПС подкрепя националната политика, националното управление, кабинета по ключовите теми, които са важни и са изговаряни вече от Движението за права и свободи? Определено ДПС загърба периода, този стария, и с новите поставени цели ще води по-активни преговори това да се случи, движението да бъде прието като национално отговорна партия, която гради, която не губи времето на избирателя, нито да хаби месеци в политическа криза. И това тяхно второ място на местните избори им дава заряд на европейските избори до година също да претендират за второто място. А преди това, господин Андай, преди европейските избори, може ли при ротацията, например, която предстои, ДПС да претендира да има свои представители именно в кабинет? Да, именно за това говоря. Това самочувствие да управляват държавата дори при нов формат в рамките на Народното събрание. Знаете, технологията на мандатите позволява това. Недостигащите 2, 3, 4, 5 места, 5 депутатски гласа могат да се трансферират, което също обичайна практика за българския парламент. Въпросът е ДПС да докаже, както успя да докаже на тези избори на избирателите си, че колкото и странно да изглежда това начело с Пеевски, дава добри резултати, в това да бъде убеден и Бойко Борисов, и потенциалните партньори от Демократична България, защо не и от ИТН. Добре, и последен въпрос. Възможно ли е да видим Делян Пеевски, например, в изпълнителната власт? Допускате ли такъв ход? Тази роля определено по-ще му отива, отколкото председател на ДПС. Защото там е във вихъра си и сме свидетели на това в последните седмици. Добре, благодаря ви за този анализ в нашия ефир, журналистът Илхан Андай. А сега продължаваме политически анализ с анализаторите Даниел Смилов и Георги Харизанов, които вече са в студиото. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Господин Смилов, оставката на Мустафа Карадая, какво пренареждане според вас е това? Вижте, ясно е, че господин Пеевски е поел в голяма степен управлението, така да се каже, в ДПС. А сега как точно ще бъде легализиран този факт, предстои да видим. Но от доста време насам Карадая не беше реалният лидер. И господин Пеевски беше не само говорител, но като лидер. Той доминира в парламента. Сега, всички въпроси. Доминиране в парламента, и той е експанзивен. Мястото му в управляващото мнозинство е от квотата на ГЕРБ. На практика, тъй като през последното време имаме доста ясно сливане между ГЕРБ и ДПС. И те винаги са управлявали в някаква симбиоза, но сега тя е вече открита. Няма на практика някакви различия, подкрепят се. И те заедно, като пакет, всъщност присъстват в управлението. Интересното е, че
Господин Пеевски се опитва да говори не само от името на движението, но често пъти от името на ГЕРБ на практика и понякога и на управлението като цяло. След малко ще включим и господин Харизанов в разговор, защото има проблем с неговия микрофон. Да продължим с намерението, което днес чухме от Никола Минчев, че продължаваме промяната, води разговори с АЛДЕ и една... Опитваме се да оправим проблема с звука на господин Харизанов. Мисля, че оправим вече. Това как ще се отрази на влизането в АЛДЕ на Продължаваме промяната? По-близо до ДПС? Сега и двете са номинално либерални формации. ДПС официално, докато по съдържание Продължаваме промяната, така че няма да бъде някаква голяма изненада, ако и двете станат членки. Но всъщност сега слушах и при нас говорившия какво каза за Делян Пеевски. Нали, той каза, че това е странно решение, но то работи. Сега не знам доколко работи, все пак става дума за човек, който е на списъка Магницки. Господин и Харизанов, това няма да е лесно да бъде продадено не само вътре в страната, но и извън нея. Господин Харизанов, какво се случва с ДПС и може ли процесите в ДПС да обърнат националното управление в посока ДПС, дори да стане част от изпълнителната власт? Първо, за разлика от друг път, процесите на Движението за права и свободи този път не са толкова публични. Слизането от власт на господин Карадайъ няма нищо общо с трилъра, който преживяхме, когато господин Местан освободи този пост. Така че процесите са скрити, но за тях индикации имаше. Тук в това студио, при едно предишно участие, господин Смилов каза, не забравяйте, че Карадайъ продължава да е председател, защото някак си бяхме забравили, че има такъв човек въобще. Така че беше очевидно. Тук въпросът е в ролята на господин Пеевски, защото така както в фармацията, знаете, лекарството е в дозата. Ако се предозира с едно лекарство, то става отрова. Ако се предозира с публичност, ако се предозира с това да си говорител на парламента, да си говорител на правителството, да казваш какво се случва, какво се случва в ЦИК, какво се случва в Министерски съвет, какво се случва с инсулина, в този момент това може да даде обратен ефект. И второто е, че да, като че ли движението сега и то далеч, не само заради ГЕРБ, господин Денков така доста свенливо стоеше до Делян Пеевски, когато той казваше какво се е случило на среща с енергетиците. Ма Христо Иванов казва, че без Движението за права и свободи и без тяхната неоценима помощ, това управление би било невъзможно. Така че вече не са далеч само ГЕРБ, виновни за активното присъствие на Движението във властта. А ГЕРБ започна днес големия разговор за оставяне и за напускане от сглобката. Могат ли ГЕРБ да си позволят сега да напуснат, според вас? Този разговор не е спирал и тук въпросът не е за това кой какво може да си позволи. Да, могат. Могат. От 265 общини, от кметове 133. Това е 50 плюс 1. Могат. Могат. И какво могат. Ще последва в кондиция са, имат работещи структури, вижда се, че няма с изключение на динамиката на местните коалиции, няма какво знае какво отстъпление. Но няма да го направят. И това е отговорно и правилно. Между другото, защото алтернативата не е по-добра. Виждате, че възхода в ляво, нали? След всяко следващо интервю на Ваня Григорова, аз все повече се гордея, че съм гласувал за Васил Терзиев на втори тур. Така че това в момента е нормалното. Това е най-доброто, което политическата система може да извади. Нали? Разбрах се, че да се говори за политическа класа не е много удачно в момента, но политическата система, това е най-доброто, което може да представи. То може да работи по-добре, но няма смисъл да бъде чупено, защото това няма да доведе до нищо по-добро. Господин Смилов, ремонт на сглобката и в каква посока? Необходимо ли и трябва ли да се направи? Вижте, най-добре е да преосмислят участниците, основно Продължаваме промяната и Демократична България и ГЕРБ, какво наистина искат. Сега, днес аз гледах пресконференцията на ГЕРБ, в нея имаше едно вътрешно противоречие. От една страна те изложиха неща, които човек си ги представя в един вод за недоверие. Нали, толкова много несвършена работа. Ами добре, ако е толкова много несвършена работа, защо подкрепяте това правителство? След това и господин Борисов и той каза,
Ама всъщност ние не сме опозиция. Нали? Ние сме част от управлението, не искаме да го счупим. И ми се струва, че ГЕРБ достига до озряване на това, че тая стратегия да блъскат по правителството на Денков Габриел по най-различни начини, с най-различни критики, в крайна сметка дискредитира не само възможността изобщо да има проевропейско правителство в България, но то има негативен ефект и върху тях. И тези избори сега местните, колкото и ГЕРБ да смята, че са в добра кондиция и че нямат отстъпление, все пак се вижда, че те губят и подкрепа, и то точно заради това, че някак си се оказват между два стола. Защото от едната страна един лагер възниква, който е така около политици като Ваня Григорова, президента, Възраждане и други БСП, нали, който е не съвсем проевропейски, нали, амбивалентен по отношение на геополитически приоритети, има друга визия. От другата страна са Продължаваме промяната и Демократична България. И ГЕРБ всъщност праща такива амбивалентни послания. Веднъж с едните, веднъж с другите. Добре, един ремонт на кабинета при ротацията. Може ли да изиграе оздравителен ефект за тази некоалиция? При ротацията вече може да се мисли, да се направи една оценка наистина на постигнатото и да се види министрите какво са свършили и прочее. Но така или иначе промяна, това правителство... Господин Харизанов, в министрите, в сглобката на кабинета? Аз не знам защо министъра на електронното управление продължава да си взема поста и нямам никаква представа с какво се занимава министърката на туризма по цял ден. Така че дали е необходима промяна? Да, разбира се. Разбира се, че е необходимо. Борисов днес посочи други. Той каза, че има критики към ГЕРБ, към Асен Василев, към енергийния министър Румен Радев. След като бюджета непрекъснато е на дефицит и след като на господин Василев за четвърти пореден бюджет не му излизат числата. Три преди това и това сега е четвъртия. Тук е всъщност има наистина политическо разминаване. Четвърти пореден бюджет не му излизат числата на господин Василев. 7-800 милиона на месец за август и септември е дефицита в бюджета, господин Смилов. Това са факти изнесени от Министерство на финансите. Няма нищо политическо. Там това са числа. Числата показват, че сме в рамките на маастрихтските критерии. Числата показват, че задлъжняваме с по 3-4 милиарда лева годишно. Този маастрихтски критерий е за максимален допустим дефицит за членство в еврозоната, а не препоръчва да харчите с 3% повече, отколкото изкарвате, което вие, ако правите в личния си живот, след една година ще дойде седя изпълнител и ще ви опише имуществото. При държавите идваме международния валутен фонд и става още по-зле. Не ми ги рекламирайте тези 3%, моля ви се, това е максимално допустим дефицит за членство в еврозоната. Никой не ви препоръчва да имате 3% дефицит и да харчите 4-5 милиарда годишно. Това е много важна тема. Изключително важна, да. И всъщност, важна, да. Наистина е важно да се използва максимално. На практика, Румъния водеше експанзивна, по-експанзивна от България фискална политика и за това нейният брутен вътрешен продукт сега е с 15% пункта по-голям от нашия. Добре, не са ли влизането в еврозоната и Шенген тестовете напред това управление? Връзката е, че когато парите не се харчат за дигитализация, за инфраструктура, за индустриални зони, за осигуряване на условия за бизнеса и когато оттам парите ги няма, изхарчени са, никой не знае къде са и ние продължаваме да задължаваме, знаете ли кога ще постигнем икономически растеж? Защото аз мога да ви кажа, но няма да е възпитано и не е за ефир. Вижте. Не дейте така сега. Знаете много добре за какво се харчат парите и те не са в посока икономически растеж. Ловешките електромобили. Стига, моля ви се. Не, аз тук не съм съгласен. Мисля, че политиката фискалната е правилна. Спазват се 3-процентния критерий, спазват се строгите ограничения за еврозоната. България е подготвена за еврозоната, но същевременно се води политика, която води до по-бърз растеж, до по-голямо нарастване на брутния вътрешен продукт на страната. Той вече минава 100 милиарда евро. И това позволява и повече социални политики да бъдат провеждани. Две различни позиции по темата за еврозоната. Защото но нека да завършим имаме сериозен проблем с неравенството в България. Това е чудесна новина, защото равни са доходите в Северна Корея и в Куба. Това е чудесна новина. В богатите общества има големи неравенства, защото успелите хора имат свободата да работят спокойно и да трупат богатство. Джини коефициента на България е същия като на Мексико.
В Европа средният джини коефициент е с 10 пункта по-нисък от нашия. Така че има какво да се направи и ми се струва, че тая фискална политика, която е много дисциплинирана, която подготвя страната за еврозоната, все пак и дава възможност. Правихме един истински икономически разговор, господа. Минути за реклама. Благодаря ви много. Сега ще пуснем рекламите, защото... Парите ги няма, ние задлъжняваме непрекъснато, водиме прекрасна политика. БНБ си намалява прогнозата за бюджета. Дългът на България спада спрямо брутния вътрешен продукт. По-малък процент е, отколкото беше. Благодаря ви за участието в нашия ефир. Очевидно ще продължаваме и по други теми. Не ни остана време да говорим за вота на доверие, но за това след рекламите благодаря ви много. Сега наистина продължаваме с прекъсване за реклами и след това продължаваме. След бурния разговор за икономика в нашото студио ще говорим за не по-малко горещата тема сигурност. БСП, Възраждане и ИТН внесоха вот на недоверие за отбрана и сигурност. Коментираме темата с бившия военен министър и вицепремиер в кабинета Борисов Красимир Каракачанов. Здравейте и добре дошъл. Здравейте. Господин Каракачанов. Но преди да си говорим за вота на недоверие, ще ви попитам нещо свързано с почетното председателство на партия. Вие сте почетен председател на ВМРО. Кога един почетен председател се връща активно да управлява партията? Какво трябва да се случи в нея, за да се поеме почти на ръчно управление? Питам ви заради това, което се случва в ДПС. Най-кратко се отговаря, когато се наложи. Кое? Или когато можеш. За ДПС, ако ме питате, не знам какви са причините, както виждате. Там оставката остана в едно мълчание, без някакви видими вътрешни скандали в партията. Явно кара да я някъде е сгафил и почетният председател го отстранява с подаване на оставка. В ДПС, както помните последните десетилетия, ги няма тези скандали с взаимни оплювания, хокания, битки през медиите, каквито има в другите български партии. Така че явно му изтекал срока на годност на Карадайъ и сега ще бъде заменен с някой друг. Протяга ли по-смело ръка ДПС към властта? ДПС никога не са си изваждали ръцете от властта, но в това правителство на сглобката, всъщност водещата партия ДПС. Правителството е подложено, ще бъде подложено в следващите дни на вот на недоверие. Мотивите са публични. Имат ли основание според вас те? Имат основание по много причини, макар че аз четох мотивите, те са доста общи. Включително са намесени и местните избори. Защо била връчена грамота на кметицата на Казанлък по време на предизборна кампания? Това не е сериозен мотив. Най-малкото, което е, все пак трябва да се проверява, когато пишеш един подобен мотив, кои лица споменаваш. Вътре са споменати имената на командира на сухопътни войски генерал-майор Дешков, един брилянтен офицер, на генерал-маргарит Михайлов, командира на 61-а бригада. Това са едни от достойните офицери в българската армия. И не отива на никой да използва имената на български офицери, когато прави вотове на доверие или на доверие, или на каквито и други политически каламбури. Ако си спомняте, по мое време аз не давах интервюта в военните поделения по политически теми. Говорех само за армията. Тоест, не е редно армията да бъде вкарвана в този политически дебат. Ако говорим... Иначе, ако погледнем същината на вота, да, проблемите пред сигурността на България са огромни. Виждаме разбитите ни служби за сигурност, които от време на време имитират борба с руски шпиони, за да влизат в медиите и да си придават значимост. Виждаме обаче и пробитата българска граница, която се наводнява, и вече в София отново може да видите едни нелегални имигранти, които не бяхме виждали дълги години. Това ли трябва да бъде истинския разговор за сигурността и рисковете пред страната? Истинския разговор е за армията и за сигурността, но такъв няма да бъде проведен и на този дебат. Пак казвам, основание за искане на вот на недоверие по тези теми, сигурност и отбрана, има достатъчно. Заради войната в Украина, заради войната в Израел, заради общата ситуация на несигурност и опасност от пореден голям конфликт, не искам да го наричам световна война, защото той може да не е и световен,
но ние виждаме сблъсъка на две големи геополитически групировки. Съединените щати и НАТО, Русия, Китай и една немалка част от други техни съюзници. Дебата, който се води тук, политическия дебат в областта на службите за сигурност, е искането на оставката на шефа на ДАНС от страна на премиера и категоричния отказ от страна на президента. Когато се говори за служби за сигурност, България се говори за това кой да овладее службите за сигурност, не за да ги направи по-добри и по-работещи, а за да ги направи по-услужливи към него самия. Ли смятате, че стои сега в искането за смяна на шефа на ДАНС от страна на кабинет? Разбира се, че това смятам, че стои. Преди това имаше един безумен закон да бъдат сляти службите за сигурност. Имаше други идеи безумни на това правителство и на тази на партиите от сглобката ПП, ДБ, ГЕРБ и ДПС да бъдат урязани президентските правомощия, за да могат те сами през едно марионетно правителство да си назначават послушни некадърници за шефове на службите, за да могат да използват службите за политически поръчки и удар по непослушните политически опоненти или пък по някои бизнесмени, които не искат да си предадат бизнеса без пари. Ако влезем в конкретика в разговора за армията и за оборудването, много важен и голям за 2 милиарда лева е договора за покупката на бойните машини Страйкър. За повече от 2 милиарда. 2 милиарда 730 милиона. Два пъти и половина повече, отколкото трябваше да бъдат направени според решението на парламента. И тук има основания за вот на недоверие. Не можеш да сключваш договор. Международен договор, тъй като тук не става въпрос за договор между Министерство на отбраната и някаква фирма. Тук става въпрос за сключване на договор между Република България, правителство на Република България и правителството на Съединените американски щати. Това е международен договор. Такъв международен договор не може да бъде сключван без разрешение на парламента. А извън решението на парламента от юни 2018 година, когато е гласуван проекта за изграждане на нови бронирани машини, придобиване на нови бронирани машини за сухопътни войски, сумата там е 1 милиард 220 милиона, а не 2 милиарда 730 милиона. Първо. Второ. В този проект, гласуван пак от парламента според, в край на краищата, според Конституцията България, парламентарна република, а не правителствена република и се управлява от Министерски съвет, а не от посолствата. Само, че България се управлява не от Министерски съвет и не от парламента. Тук се сключва договор без санкция на парламента. И парламента ще бъде поставен след сключването на договора в ситуацията да ратифицира нещо, което не е разглеждал. Има още по-страшен момент. Смятате ли, понеже времето изтича, кажете, рационално ли е да бъдат купени тези машини? Не е рационално. Това са остарели машини. Купуваме стара техника на два пъти по-високи цени. Рационалното е това, което гласуваха по проекта, който е внесен 2018 година. Рационалното е в икономическата криза, в която се намира света, а и България на всичкото отгоре. Тези машини да се правят в български предприятия от български фирми. За това нещо съм оставил проект от май месец 2021 година, стои в Министерски съвет и никой от следващите министри на отбраната не си направи труда да го разгледа. Там е предвидено за тези пари, 1 милиард 220, а не два пъти и половина по-скъпо, машините да се изграждат в България, да се изграждат и да се модернизират мощностите на българския военно-промишлен комплекс, а не да финансираме чужди икономики, защото ще купим едни стари машини, които стари машини не отговарят на техническите изисквания на сухопътни войски още от нивото към 2018 година. А ги виждаме, че на фронта в Украйна тези точно машини, Страйкър, Драгун, абсолютно неефективни и негодни за водене на модерни бойни действия. Основание за вот на недоверие има, но проблема не е само в този министър на отбраната, защото той е лесно винаги да хвърнеш върху последния министър. Истината е, че петима министри, които се смениха от 17-та до 23-та година. Времето изтича, разбрах ви. Почти нищо. Ще продължаваме дебата, защото той е много важен. Красимир Каракачанов, почетен председател на ВМРО. Така се разделяме до утре след новините в 18.